Здравейте хора, аз съм Валери. Вие сте с моя YouTube канал. Днеска ще играем нещо, реши да играем нещо по-различно от страшна игра. Ще играем FC Mobile, както второто ми видео в канала. Върнете се и го вижте. Чай, че нещо ми бъгне FC-то. И да, нека самятаме. Така хора, вече сме в FC-то. Ще се направя дейли логина. Както виждате, за тези хора, които играят FC, имаше евроевент до сега, но сега го смениха вече Half Legends. Хората, които са играли в 23 Mobile, знаят, че и в нея, точно преди крайния евент, също имаш Half Legends. Ето виждате тук началната страница, тук има 3 тренировки, някакви таскове, аз искам да спомня някакви таскове и тук има, и тук сега хора в Icon Collections, тук е най-интересно, защото тук всичко това ги събираш, тези стикери или някакви неща, нещо като колекция, и ги слагаш тук и си дигаш ти модерато и като стигнеш на 99, може да отвориш едно от всичките, обаче първо трябва да направиш това. Да, трябва да шафълниш тук. И вижте какво може да запади. Може да запади Жозеф Роналдо, Канаваро, Карлос, Алберто и така нататък. И тук може да речем в Icon галерията. И тук да видим от тима какво от най-редките и от най-хубавите нещо като стикерчета, какво сме събрали. Така хора, разгледахме евента. Сега мисля да изиграя един head-to-head матч и за останалото време да изиграя някакви Division, да изиграя някакъв VS Attack. Там 2-3 игри. Почваме head-to-head. Има солиден отбор, бих казал, като статистики, но моя е по-добър. Моя 100 оверал за хората, които не са гледали миналото видео. Отбора ми имаше тук един Галимардо и тук един Мюлер, обаче аз отворих 99 до 101, което се отключи с новата секция от Евро 2024 и отворя го, паднам съм Майгнан и аз имах една Симон на врата, продадох го за 50 милиона и си купих другба. Исках да го купа 101, но не ми стигнаха паричи. Можеш да събера още, ама просто иска да се го купа, защото не можа да търпа паричи с Гелдмилер. Може да има лош отбор, ама те като гледам от първата му атака, добре игре. Виждаш, пускам другба. Спасяване на една Симон. Какво спасяване само? Сега центрирам тук на кой на Маркиньос. И защо би Фолден провали ми цялата атака? Добре, ама тук играча ми падна някакъв фаул. Хората е да са добър. Даже има шанс да ме бие, защото аз даже не играя в фол толкова много. А пък плюс това, че аз буквално половината фа не съм играл и аз не играя Division Rivals, аз играя просто за евента и си поставя някакъв добър отбор. Стон сега с топката, Райс взима, Фолдън, Форлан сега с топката. Форлан изреждаш пас към Дрогба с финт. Майко.
Белингам, Креспо. Хора, ако се чуди защо имам 88 Centurions в това. Ако се чуди защо имам 88 Centurions в ляв бек, това е защото дадах Алекс Грималдо за един екшенж. И просто чакам да си взема някакви пари и да си купа нов ляв бек. Така, началото на второто проблем, Стоунс пак с топката. И пак връща в тъч. Не знам защо връща пак в тъч. Фолден, Верон, Форуан. Форуан към Дрогба, Дрогба с финт. Дрогба сега би гол на Дрогба. 52-та минута. Като за новото попълнение в отбора на Дрогба доста ме харесва и той май се отказа да почне да играе на ауто. Много тъпо от негова страна, защото вкарал съм му един гол и директно се отказва, защото той е доста достоен противник. Койман, Юнай Симон. Той решава да играе с Юнай Симон. Интересно, но нищо не успя да направи горе-долу. Форен взима топката сега. Дрогба, Форуан. Изреждаш пас към Дрогба. Боли такова. Брилянтен така на Бони. Форен, Форуан, Дрогба, Сака, мале, грида, олеле, аут. Беше някакъв, тъй ако бях казал, че е някакъв мръсен гол, защото центрирахме, просто не се занимаваш, защото той играе с бота. Буквално. 85-та минута, може би последен шанс за пробив от негова страна. Белингам, Стивенсън се изплича на топката. О, не. Топката отново е в негово притежение, ама моите играчи взимат топката отново. Дрогба за Форуан. Верон сега. Сформира се една добра атака в противниковото поле. Белингам взима топката 90-та минута и това е край на матча. 1-0. Доста тънка победа, както и в миналия епизод на FC Mobile. Но поне беше победа. Ще да му пратим и палец нагоре. Добре. Повече преса има, ама няма някакви атаки. Няма някакви пробиви за шут. Някакви шансове за шут. Сега смисъл да играем малко Division Rivals. Те въз атак. Да играем там 3 мача, нещо от сорта. И почвам сега първия матч. Това е моето отборче. Доста съм доволен как съм сформирал моя отбор. И неговия не е лош. 9 съм Белингам. Дрогба сега ще успее да проби Дрогба. Донарума. Какво спасяване просто от Донарума. Форуан сега. Гол. Той не успя. И сега любимото ми нещо да правя въз атак, винаги е това, което видяхте в момента по екраници. Просто е най-лесният шанс за вкаране на гол почти всеки път. Стивенсън, Форуан и гол. Той просто това няма шанс. Още един гол, 5 на 2, доста лесна победа. Във въз атака е по-добре да имаш по-добър отбор, защото като имаш по-добър отбор, имаш по-добри шансове. Не знам защо са го измислили така. Просто ако имаш някакъв слаб отбор, ако се прави някой в началото с добър отбор, той вече има 50% шанс за победа. Буквално както аз.
аз имах. Горе-долу възможно най-добрия шанс за атаката, а той просто имаш по-слаб отбор, имаш по-слаби шансове и така. Просто затова не получава да са добри шансове, защото вижда, че моите шансове и ако може да видите неговите шансове, те са някаква сигурно доста по-зле от моите. Щом аз винаги си ги вкарвам почти, а той не много. Победа. Вече има 100 и 101 оверал в FC Mobile. По-добре отколкото в миналите FC Mobile има по 130 оверал. Мен това лично аз съм супер против това. Буквално. Но те са, да стои до 101 оверал, това е приемливо, но там някаква 110, 112 и нагоре ти просто е много тъпо. Буквално убива реализма на играта. И тук пропуснах се атаката на Фоден. Маля, какъв лик шут от Фоден. Това нещо е копна. Или от на земята, какво направи, не знам. Форуан. 2. За малко списе, че вратаря извади. Дрогба. Форуан. Защо ви вече? Добре. Добавката на Сака. И ме хваща това. Бутона за шути, каква греда от Дидие Дрогба, че гуваш с мен. Може би сложих то много сила. Дрогба сега отново. Дрогба гол. И Форуан. Гол на Форуан. Дрогба, айде. 7-2, това отново изглежда като победа. О, какъв пропуск на Дрогба сигурно това бил. Колко пъти в това видео казах Дрогба, даже не знам, Форуан. Напишете в коментарите някой, ако е болел. Стивенсън. Ето пак ще направя тази тактика. Ето, почти всеки път работи буквално. И ето аз само 2 гола ми вкара. И така. Хора, наближаваме към края на видеото, затова дай видим точно 5 овера отбор. Като края. Доста добър отбор. И аз така имам такъв план. Но нищо. Добре. Хора, надявам се ви харесало това видео на FC Mobile. Ако да, харесайте видеото, абонирайте за канала и пишете в коментарите някакви съвети, примерно, или какви видеа да качвам, на какви игри. Така. Хайде, хора, чао.